Живеем в епоха на възможности, ако знаете как да ги използвате. Искате ли да научите как да увеличите видимостта на вашия бизнес чрез Facebook? Започнете сега. Това е възможно с онлайн курса за Facebook реклама и маркетинг техники, който сме ви приготвили от Sten Digital. Ще се научите как да определяте вашите таргет групи от хора по пол, възраст, държава и град. Как да настройвате бюджетите за рекламите така, че да оптимизирате разходите си. Как да бъдете в най-желаното време за показване на рекламите ви на най-ниските цени и още много други тънкости за маркетинга във Facebook. Направете първите си стъпки към успехът ви във Facebook маркетинга. За повече информация посетете сайта ни.